Светът се промени изключително много през последната година. Затова зелената сделка, с която Европейската комисия трябваше да отговори на потребностите на гражданите на Европа, се наложи да се адаптира. Нека използваме възможността, за да изградим нова икономика, която щади планетата и е по-човечна към хората. Това ще позволи да имаме система, която е по-устойчива и адаптирана към промяната на климата. Далеч по-скъпо и трудно ще бъде да възродим замърсяващите индустрии, такива каквито ги познавахме, и едва след това да търсим начин да трансформираме всичко в духа на кръговата икономика. Време е някои замърсяващи отрасли да намалят значението си и да развием висока енергийна ефективност и екологичност на производствата. Целта на зеленото възстановяване е да направи Европа по-конкурентна, високотехнологична и енергийно ефективна. И нещо, за което не се говори достатъчно. Парите за зеленото възстановяване са заем на Европейския съюз, а не бюджетни средства, както еврофондовете. Така че ако харчим неразумно и безразборно, ще се окажем едновременно затънали в дългове и в екологични проблеми. Затова настояваме, преди да броим колко пари има за зелено възстановяване, да решим каква България всъщност искаме.